За трета поредна година организираме честване на 9 ноември на годишнина от разрушаването на Берлинската стена. Един ден, който е символ на свободата в Европа и раздяла с тоталитарно минало за половин Европа. Това, което отличава събитието ни тази година, че то не е празнично. Ние още в края на октомври го замислихме като събитие, което е възпоминание на жертвите на тоталитарния режим в България, и освен това сме го посветили на живата памет на поколения българи, защото жертвата на тези хора щеше да е безмислена, ако нямаше кой да я помни. И другото, което е важно за тази година, е, че всъщност Сдружението Гражданска инициатива за демонтиране на паметника на Съветската армия в София вече е член на Европейската платформа за памет и съвест. Това е новина, която знаем от днес. Това е една голяма европейска мрежа, която обединява организации, работещи по темата за общото тоталитарно минало на Европа.